Здравейте отново, Хелти Морнинг продължава. Наш следващ гост е економика по време на пандемия. Това е темата ни в следващите минути с Аркади Шарков от експертния клуб за економика и политика. Той вече е в студиото. Здравейте, добре дошли. Здравейте на вас и на вашите зрители. С здравен економист можем да говорим по много теми в студиото на Хелти Морник, но ние ще се опитаме да се ограничим до няколко, тъй като има изключително важни неща сега, които трябва да кажем. Най-вече актуално е искането на ресторантьорите и хотелиерите. Излизат на протест, искат протестно да отварят и освен това смятат, че по-голямата тежест от пандемията в момента е поета от техния бранш. Подкрепяте ли мнението им? подкрепям мнението. От една страна, все пак те, са, те остават най-дълго затворени, от най-рано бяха затворени, съответно и страхът на хората посещават заведенията, било то за хранене, било то за пиене, т.е. баровете, също а, остава на дневен и ще стои и след пандемията. А, и съответно, следствие на това, че държавата ги ощетява по начин, по който като затваря техните заведения, би следвало съответно и да компенсира тези щети. Друг е въпрос, доколко тези заведения и доколко техните собственици изплащали заплатите в пълен размер, да са осигурявали своите служители в пълен размер, за да могат съответно се възползват и от мерките. Мярката, която в момента ще е към 40, която стои и ще продължи най-вероятно в следващите месеци, може би ще бъде удължена и до края на годината. Но, връщайки се към основната тема, прави се да искат компенсации, от друга страна, т.е. ако ще остават още по-дълго затворени, т.е. тук вече говорим и за здравния ефект. Нали? лошо е да се спекулира с това, че пандемията е лека, тя не е лека, но съответно и след като държавата налага такива мерки и рестрикции, съответно би следвало да компенсира не само този, а всеки бизнес, който е ощетен следствие на централното планиране на тези мерки. Достатъчни ли са средствата, които отпуска държавата, за да задържи все пак е, хотелите и ресторантите на някакво ниво, а които ви... се възползват от помощите. А, мярката тази, която в, в момента основно стои 60 към 40, е мярка от предходната криза. Т.е. тук имаме по-скоро повторение на мерките. Естествено, тя не е напълно достатъчна. Частично това, което направи държавата като а, улекоти бизнеса, като намали ддс на ресторантьорите, съответно и за доставките на храна, частично това спомогна на този бизнес. Но другият пряк ефект от кризата продължава да стои отделно. Всичко това, което виждаме в Европа и това, което се прави по света все още е, а, така да много засилена монетарна политика по отношение на това да се наливат пари в а, системата. Друг въпрос е дали тази система отново ще започне да завърти по начина, по който се очаква или това ще резултира в инфлация. Нека не забравяме, че цените на основните стоки се покачиха с около между 20 и 30% в последните няколко месеца. Говорим за основния пакет от стоки. А, и това съответно също ще има своят а, ефект, и ресторантьорите, отделно и поведението на самите а, как се казва, самите ползватели на услугите, т.е. на самите потребители, също се видоизменя. Така че към момента от страна на нашата държава мерките са недостатъчни. Отделно, а, когато говорим за мерки, то говорим и за достатъчно добра, а, добър бър, подход към съобщаване на действията, които държавата ще извърши с оглед кога ще отвори този бизнес. Не може седмица за седмица се казва, ще отворим, другата от седмица няма да отворим, трета седмица ще отворим. Това а, предвидимостта, която а, има възможност в други държави да се случи от страна на заведенията, кога да отворят или кога да затворят, тук липсва. И това съответно създава допълнително напрежение в самия бранш. От всички страни, понеже от страна на Министерски съвет имат любимо така, действие да създават баланс или по-точно създават а, негативни настроения от различни агли и позитивни от други, води до това ефира да е напълнен с плато от мнения за това кога трябва и дали трябва да отворят, а реална, е, реални решения и това, е, тези хора, които страдат в момента чисто економически, кога ще, е, за, за това те да започнат съответно и да имат по-голяма предвидимост за това какво ще правят, няма. Не се получава малко парадокс обаче, защото властите от една страна казват, ние сме отпуснали мерки, има отворени мерки, те не кандидатстват достатъчно. Хората, които имат нужда пък от тези средства, обясняват, че има огромно забавяне и те дори да искат да се възползват от тях, няма как, защото то е след като вече са имали нужда. Не е ли парадокс? Така е парадокс. Е. Има забавяне, съответно има и липса на административен капацитет да се обработи достатъчно голям обем от документи, които за кандидатстващите. Но пак, връщайки се към основното, тук е въпросът и кой може да кандидатства де-факто. Дали тези, които кандидатстват, отговарят на условията, защото големите фирми в София и големите вериги, говорим от ресторанти, от заведения, могат да си позволят чисто административно а, да кандидатстват, понеже познават много добре а, правната и административна уредба. Докато навсякъде другата в страната проблеми и казуси стоят, смисъл излизайки от големите градове, защото винаги се сърдочаваме върху това какво се случва в София. Вследствие на това всичко, което е в страната, особено в Северо-запада, Продължава да а, има проблеми с, а, и с самите мерки, и с начин на кандидатстване. От трета страна, нали, като говорим и за добросъвеност от, от страна на бизнеса, той да е заплаща достатъчно а, в пълен размер осигуровките на а, съответно своите служители. Но нека не забравяме, че тук също е и едно, а, как да кажем, трябва да се подходи и а, балансирано към такъв тип изказване, тъй като всяка година минималната работна заплата се покачва, следствие на което най-малка част от бизнесите, които са извън София, нямат възможност да изплащат в пълен размер. Съответно, осигуряват на по-ниска стоя служителици и другото дават на ръка. Тоест, тук говорим и за други лостове, които държавата а, така, умело е използвала, за да повиши събираемостта, както и повиши данъците, съответно осигуровките в хазната. Сметка на това пък, съответно, е отлъчила и бизнеса да а, бъде на светло. Чисто економически при удължаване още на ограниченията, на времето на ограниченията колко би могъл да издържи бизнеса, бранша, хотелери и ресторантьори? Еми това отново е въпрос на колко е голям бизнес и колко съответно е заделил като спестявания, тъй като в немалка част ресторантьорския бизнес е бързо оборотен, особено малките заведения се очаква след. Между другото, истинския истински ефект от кризата ще видим, когато се позволи, когато отвори всичко. Тогава ще видим колко затворени места и помещения има. Тък, те и в момента се виждат такива, особено в София, ако се, човек се разходи по улиците. Въпросът е, че а, ние като догонваща економика, не като експортно ориентирана, както и не като силно от страна на потребление, а, ще бъдем ощетени най-много в сравнение с всички останали европейски държави. Трудно ми е да дам конкретика за това колко от бизнеса ще пострада нали, официално в числа, но въпросът е, че по, може би около 30 до 40 ще претърпят валити. Ще те казват, че сега една трета от хотелите по морето, например, изобщо няма да отворят. Най-вероятно няма да отворят. Немалка част от тях по принцип също имаха проблеми а, чисто с кредити, чисто с заеми още преди кризата. А управлението им е сведено до там, че се управляват от, как да се каже, от ден за ден повече от, или от година за година повече отколкото стратегически да бъдат развивани като дейност. Т.е. има тук въпрос, тук има отношение и това как съответно са били управлявани тези а, бизнеси. Тъй като и в България нали, отношението към спестяванията не е а, не е дълбоко залегнало, когато говорим за предприемачеството. Тъй, че това също ще проличи всичките тези стартъпи, малки заведения и всичко останало, доколко са, стратегически са планирали своя ресурс. Казахте 30-40%, че очаквате евентуално да фалират, ако продължат Не, вероятно, така да. нещата. Това няма ли да, на принципа на домиото да доведе и до други бизнеси, които да пострадат и да стане. Още Абсолютно, тъй като сега всичко в економиката е свързано, това ще доведе и до проблеми Доставчици, с доставките, това ще проведе, доведе и до проблеми с банките. Слава на Бога, че имаме добра ликвидност в момента в банковата система, т.е. пари се наливат. Това от една страна е хубаво, от друга страна е лошо, тъй като говорим вече и за инфлацията, която не се вижда в момента, но се отразява в, в индекса на потребителските цени. Тоест тук говорим и за повишаване, както казахме в предните няколко месеца, се повишиха цените на основните стоки. Отделно говорим и за загуба на бизнес, всякакъв приходящ бизнес, който касае хотелите, като услуги около хотелите, като услуги за почистване, като услуги за доставки и всичко останало. Има домино ефект. Друг е въпросът доколко е, държавата ще се справи, тъй като в момента имаме и е, се очаква да се изтеглят и нови е, заеми, за добро или за лошо. Въпросът е как ще бъдат разпределени, така че да се минимизират загубите. Кои от мерките до момента според вас са най-правилни и най-работещи и кои трябва да се променят? Ами, може би, що се касае до училищата. Е, най-сериозно поне и по изследвания, които бях правени в Европа, най-сериозният казус за заболевността беше там. Тоест, .е. малко обратно се тръгна да. С, пирамидата бе обърната в България и се позволи на училищата да започнат работа. Първо за малките, сега и за по-големите. Има логика за това, защото родителите не могат постоянно да са вкъщи, нужно е да бъдат на работа. Но има и антилогика по отношение на това, че една от най-високите заболеваемости беше постигната именно. Там. Тук говорим и за безопасността на самите учители, чиято средна възраст е може би около 50. Така че това по-скоро не беше стъпка в правната посока, що се касае до оценка на останалите стъпки. Тук говорим и за самия здравен сектор, забраната на плановия прием, която продължава да стои за големите лечебни заведения, води до сериозни и ще доведе до сериозни проблеми в следващите няколко месеца с покачване на заболеваемост, както не дай си Боже и на смъртност. Тоест тази картина ще види може би март, април, когато излезе официалната статистика, която идва от НЦОЗ, Националния център за обществено здраве и анализи, която по показва реалната заболеваемост и смъртност в страната. И тук не идва ли едно друго противоречие? Според економическия министр Лачезар Борисов, вероятно слушахте едно негово интервю, в което той каза, че страната ни ще излезе като една от най-стабилните економически след пандемията от COVID. И че дори в момента има бум на чуждестранни инвеститори. Вие като експерт. Как коментирате това? Становище? Че естествено правителството, както винаги, е оптимистично настроено към... Тоест опитва се да създаде оптимизъм в хората. Даже някои а, представители, економисти, които са полусвързани, така да кажем, с правителството, казаха, че излизаме от кризата и всичко е наред. Сега, нашата страна по отношение на всички европейски е добра по отношение на своя външен дълг като процент от БВП. Тоест ние не сме достигнали нивата на другите държави, които вече са на 100 и на 160 процента, например Италия, и покачващи се. Тоест в този аспект ние сме добре. Надяв... Нали? Важното е да не ставаме по-зле, тоест да не се теглят нови заеми, което обаче се очаква както виждате и насоките от страна на, на Международния вотен фонд, са харчете, харчете, харчете. Другите държави имаше много по-големи помощи, отколкото в България. Естествено, всяка държава, в смисъл, когато говорим за разпределение и на пари, съответно разпределение на, на ресурс, най-големите, които са движещите економики, като например Германия, биват веднага и най-бързо субсидирани, тъй като те са експортно ориентирани, те са и най-големият да в Европа. Ние най-вече сме потребител. За това, може би, ще останем на края на редицата. Не трябва да се радваме на вливане на пари в економиката, тъй като това най-вероятно и по отношение на много, както и по анализи на много економически институции извън официозите, ще доведе и до покачване на данъците и на данъчното бреме, като и на осигурителното в следващите години. Т.е. тук има а, няколко лоста на които трябва да бъдат движени така, че да не резултира в това крайния потребител, като мен и вас, да страда най-много от а, цялата криза. Да поговорим за вакцините. Според вас правилно ли започна вакцинацията от медицинските специалисти, за разлика от други държави, където стартираха с възрастните хора? Разбира се, тъй като в България най-малко част, както и средната възраст на медицинските специалисти, е висока, отделно заболевамостта от друг тип болести, които, са, които влизат в рисковите групи на следствие на COVID, при тях също е висока. Т.е. тук стъпката в тази насока беше правилна. Друг е въпроса колко от медицинските специалисти желаят да се вакцинират. Същото въжи за учителите. Оптимистичен подход така на правителството, че до септември ще се вакцинирали 70-80% от населението, абсолютно се губи, особено с оглед на вчерашния анализ на политико, който излезе по отношение на това, че 70% от населението ще сме го вакцинирали в 2040 с този рейт на вакциниране по 1000-1100 души на ден. В Европейския съюз, но отговореше за България, че за 2040 ще сме стигнали 70%, ако продължаваме да вакцинираме по 1030 човека на ден, което е изключително малко. От друга страна, най-големите фигури в страната, които биха можеха да дадат стимул към населението и по да покажат стъпка в правната посока, именно премьер и президента, продължават да, да, не се, да не се вакцинират. Продължават да казват, ние ще изчакаме, докато всички останали държави, всеки, почти всеки един от лидерите си постави вакцина публично, от една страна, за да успокои населението, в което се създаваха и антивакцинационни настроения, от друга страна, за да даде пример, че нали, води, реално ръководи държавата. И тук няма ли някой да каже, ако се вакцинират президента и премиера, например, защо за тях има, а пък до другите хора все още не е стигнало, защото те не са медицински работници? За момента трудно е някой да го каже, защото ако го кажеш, между другото, това ще бъде хубав стимул за хората. А, не стигат вакцините, как не ги е сам. Тоест, аз ще се зарадвам yeah. на, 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 на такава реакция от страна на някого, защото това ще значи, че има желание в хората да се вакцинират. Но, но до момента вакцини има, но, продължи, но, а, но хората не искат да се вакцинират. От друга страна имаше негативна, нали, негативен отпор към хора, които са вакцинирани, както и към общински съветици. От една страна, защото са се похвалили, естествено, че когато не ти да е ред, по-добре да не се похвалиш по -дължно. Въпросът е защо си казаха някой се е вакцинирал, минават и заминават. Но друг е въпросът, че, пак казвам, това създава нали, и, обратното възприятие у хората. Аха, значи тази, нали, нещо ценно има в тази вакцина, защо пък да не се ваксинирам вакцинирам и аз. Това е че двойна шина тук. А, вашето мнение е, че ваксините трябва да се пуснат до свободния пазар, за да бъдат достъпни за закупуване. Защо? Защо не? Въпросът е, когато се бъдат пуснати на свободния пазар, като всички останали вакцини, които са в държавата си изключение на тези в задължителни музиционен календар. Когато обаче имаме достатъчно количество от тях. Когато yeah. имаме достатъчно количество от тях. Тук също е, ето това е втората, втората част. Но дори в момента да бъдат допуснати свободни доставки. Тук е следния. Това е стимул към производителите да кажат, аха, ето тук можем свободно да доставяме на свободно избрана цена от нас. Проблема тук е, че все още няма регистрирана цена на вакцина в Европа от тези съществуващите, които имаме в момента. Но доставяйки и давайки възможност на производителя да внесе и по-точно да продава на пазара, то това създава вече една цена. Следствие на конкуренцията тази цена ще спадне. И всеки, който има желание, ще се вакцинира извън административно заложените правила, които държавата в момента създава. Но все пак, ако държавата не разпределя вакцините, не допускате ли за злоупотреби възможност за спекула? Спекула при лекарствата е едно от най-трудните неща, тъй като е най-регулирания пазар в света, който съществува по отношение на цени, по отношение на внос и всичко останало. Проблема тук би бил реекспорта, т.е. това, че някой е влязал, някой е допуснал вакцини на свободния пазар и от тук някой е решил да ги изнася за трети страни. Това тук може би би било. Казус, това се променя с една заповед на министра на здравеопазването. Но, що се касае до това а, дали държавата трябва да разпределя, естествено тя трябва да поддържа своята социална роля и да защити групите, които а, би следвало да защитава и спрямо плана: Да защити лекарите, да защити пенсионерите, да защити социално слабите. От там нататък, всеки от нас, който е работещ, а ние всички ще получим вакцина, може би а, до година по това време, би следвало да има възможност. Ако желая по-рано да се ваксинира, съответно си закупи ваксината и да отиде да се ваксинира. Това ще създаде и позитивен стимул за това, когато хората видят, че, някои, че има големи групи желаящи, когато най-вероятно вакцините свършат, както се случи в септември с вакцините, ако помните противогрипните да. ваксини свършиха достатъчно бързо, то тогава най-вероятно ще има желание в останалите, които в момента се страхуват да се вакцинират, да си поставят ваксина много е, това е най-ефективният начин за разпределение съответно на вакцината в допълнение към това, което държавата прави. Относно логистиката и разпределението на наднационално ниво, Световната здравна организация директно прави критики към държавите членки за това, че не са си разпределили както трябва. Ние от друга страна се чудим сега Европейската комисия ли определи ние колко дози вакцини да имаме на първо време или по-скоро правителството определи, защото пък те казват, ние се посъветвахме с здравните експерти. Сега комисията и комитета, всичките държави, които са член, държави членки на Европейския съюз, са имали думата, когато става въпрос за разпределение на ваксините. Други въпроса въпросът как ние сме се и На какво сме се договорили? Това, че ние сме слаби по отношение на договарянето в, с Европейската комисия, не означава, че тя е виновна. Европейската комисия обаче е виновна по други критерии. Виновна е за това, че забави регистрацията на вече одобрените първи две ваксини с цел. Това беше доказано и в разследване на Financial Times, и в разследване на Der Spiegel с цел а, да, как да кажа, да създаде достатъчно изгодни а, търговски, а, изгодна търговска почва за своите производители, производители на френската вакцина, производителите на британската, макар че Великобритания вече не е част от Европейския съюз, осигурявайки тази, тази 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 благотворна почва с забавенето на вакцините, доведе и до това да има недостиг на първите две вакцини в Европейския съюз. Не случайно Германия заобиколи една от, така се каже, една от тези бюрократични бариери, като поръча 30 милиона допълнения за своите граждани. Тоест Германия наруши правилата на Европейския съюз, но от Европейската комисия си мълчат по отношение на санкция. Друг е въпросът дали ние, ако заобиколим, нашите ни санкционират, тъй като сме малки. Най-вероятно да понеже отиваме за съжаление към края на разговора ни. Един такъв въпрос за предстоящите избори. Каква организация е нужна според вас за безопасното им провеждане? Естествено, в подношение на местата, къде ще се гласува, трябва да бъдат осигурени достатъчно добре съответно оборудвани и най-вероятно стъкла или съответно плексиглас, който да предпазва членовете на избирателните комисии. От друга страна, вакцинирането им е изключително важно, защото за един ден през тях ще минават хиляди хора. Тоест, вакцинирането на тези представители също е изключително важно. И не на последно място, организацията, по тъй като по-голямата част от избирателните секции са в училищата. А, организацията по отношение на това, хор, разстоянието, отстоянието между хората, съответно, да бъде достатъчно голямо. Но знаете, че най-силно се гласува а, сутринта. Работещите хора обикновено отиват по обяд или се добят, Първоначално са пенсионерите, тъй че по естествен ход ще се разпределят чисто възрастово в групите, обичайно. Така се случва. Друг е въпрос до каква степен, съответно, ще бъде и а, осигурена, а, как да кажем, хигиената в а, тези учебни. В тези места за гласуване, тъй като говорим вече и за медицински консумативи, които би трябвало да бъдат раздадени и би трябвало да стоят на входа на всяка избирателна секция. Благодарим, Благодарим. ви за този разговор. Надяваме се пак да бъдете наш гост. Да говорим за економика и здраве. И аз благодаря. Здравният економист, Аркади Шарков беше наш гост в Хелти Морнинг. Това беше и всичко за днес. Желаем ви приятен ден и бъдете здрави. Виждане до следващия път.